Dobré, čeká. Aaaaaa! Nesto! Nesto mi pána rakata! Kaskarego! O, mogele, ty nebej, nebej, ušácte mi čovek, majku, majku, majku. Lele. Što be, nestávam li? Ne. Razвален микрофон. Направо в устата вкарай. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox. Игра, която не сме играли от наистина дълго време, но супер много хора от вас ни казваха да играем Doors. И днес с господин Монстър ще играем най-страшната игра в Roblox. Така че, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 3000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Мале, тия глави, да човек, моля ти се, разкарай си ги. Никога няма да ги разкарам, виж, сложих си. Добре, влизай насам, влизай в тази врата. Айде, така. И чакаме да започнем. Две от две какво трябва да бъде? Че и двамата играем. Мале, ти си наистина бавен. А, ние сме в парти ли? Човек, клатерето на камерата е реално. Да, но е яко. Той! Ай, чакай, я ми кажи как изглежда, моля. Отвратително. Не се виждам героя, искам да знам. Нещо тропа, маняк! Я виж какъв... каква буря има, брат. В Флорида ли сме? Шифт се кляка! А не се тича. What? А, звънче, чакай, звънкам. Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе! Ще умрем! Чакай малко. Разклати ми се главата, като звъннах на звънчето. Така, добре, на къде сме? Намерих ключалка, трябва да намерим ключ. Така. Тук с це трябва да краучнем, за да минем през това, Васе, мини през тролейчето. Така, минаваме и ключът трябва да е някъде тука. Ура, стоете в чекмеджетата. Ето го бе, пуза мене. Намерих писма. Хубаво, и какво пише в тях? Нищо, не мога да ги прочета. Взе пари! А, да, взе ключа, ключа бил в мен. Ама, не... Маняк, аз го взех. Не бе, да, ти как ти го изпусна, как го изпусна? Не съм го изпуснал в мене. Штрак. Не, аз съм ключ. А, не, то като ти го имаш и аз го имам също. Да, а. О, о! Така да. Може да се криеш, но главите ти стърчат 3 метра напред. Е. Ма чакай. Чудовището не е човек, така че. Ние не знам какво е. Ми предполагам, що ме е така направена. Играта не е човек. Чекав. Как да изляза? Не, ми се все пак. Не ми дава да изляза. Брат, не ми дава да изляза, бъгнах играта! Аз сам ще го довърша, значи. Излязох. Намерих ключа. За къде? Ми, ето за тази врата предполагам. Тери го къв е мизерен, той ръшва. Давай, отваряй. Искаш ли да разгледаме тогава? Ми, то няма какво да се разгледа в тази стая. А. Мога ли да дръпна дъската? Не, ще ни трябва кробар. Добре, нагоре. Хади ми е козя крак, бе, батко. Кога става страшното в тази игра, не мога да разбера. Още напред ти бъде. Чудовището. Васе, Васе, Васе! Кво бе? Този шкаф се отвори сам. Как бе? Като си ходех. Просто си ходех и това се отваряш. Игрите си игра... О, не, има дух, май. Май дух. Не, не вярвам. Нямаше описание, което да ни каже също какво се борим реално. О, слизаме в мазято. Айде на домашната ракия! В избата! Майко мила! Наливай! Нема бате, няма къде да наливам. А, монстрът, чули го? Направо в устата вкарай. Добре. Штракам това. Чакай малко да си увелича робокса, че съм го навлил супер много. Не си. Натиснах го! Не... Ми то не работи, то нищо не прави. Ама аз го натиснах вече, как да работи? А, не мога ли да го изключа? Тук има врата отзад, отворена е вратата. Ти чули, че нещо мърдаше? Чувам си по-силно клавиатурата отново от звука, така че стои да увеличи още малко. А, това го чух вече! Оу! Май от тръбите се чуваше това. Май някой тропаше по тръбите отдолу или отгоре. Не знам, лана съм, май лап. От тръбите. Ама не ми харесва. А, бате, аз се чупал тук, чао. Добре, давай нагоре. Застава мисията. Няма ли тичане в играта? Не. Бах ти. Тичането ни е това. Чакай сега. Отворих грешната врата. А, това се отвори. Ето го, ето го. Стой. Стой, не сглежи, бе, разглежи. Не бързи толкова. О, не, бутна чкав. Това ми се струва, че като се доближи до него и ще се изправи. Ми, ще е хубаво. Добре, не се изправи.
Стой, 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 чухи меджетата и спусна, я ги отворих. Виж! Ах, зад картината има нещо. Да! От картината е тропането. Мани, не думай, не знаех. Айде насам. А, шкаф. Чакай бе, инвентар за палка взех. Стой. Моливчета, искаш ли за палката трябва да ся дам? Дай. Как се дропва? Пробай с G. Не. Ай, върви. Чакай, искам да я пусна. Не можеш, върви. Изгори го, запали го! Значи има газ в нея, смисъл свършва. Не е безкрайна. А, добре, внимавай тогава как я хабиш. Седма стая. Зад картините гледай. Така. Няма топ. Просто имена. Добре, стигнахме до нещо по-различно. Надолу и напред. Айде напред. Айде напред първо. Знаеш ли, че пътя май бил надолу по-скоро? Това отгоре да светна обаче. Ева надолу да видим тук, какво става. Две врати, шкаф. Шкафчета. Ай, разгледай ги ти да не... Парички от взех. Така, тука няма нищо, нищо, нищо. А, нищо. Тука няма чекмеджета, отваряме ли вратата? А това не се отваря. Ох майко. Брат, тия картини ще ги подпаля. Дали от тях? Не, не от тях. Сигурно не от тях. Дай ви отваря чекмеджето. О, майя на чакай, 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 чакай. Въд село долу се чува звука на кредния път, я не искам натам да ходя. Еми, съжалявам, ама нямаме друг път. Някой май ще пищи сега. Лапил съм за палката да му подпаля лицето. А, нещо гръмна долу! Дипната тази! Какво стана? Страшни работи умрях! Монстър е преба всичко! Как аз съм пребал? Що умря? Защото това ме хвана! Давай, взимай ключа. Пари, пари, пари. А, нямаше ключ тук. Как че няма, бе? А не, дропна ми го по-късно. Хайде бе. Брат, задръж! Една врата не мога да отвори. Давай, лутвай. Пари само. Оле, майко. Преначи на девета, след осмото вече трябва да се пази. А тези картини може би дават спойлера за какво е чудовището, така че да ги оглеждаме за всеки случай. Еми, може да, ама аз така или иначе пак си нямам представа какво може да е. Ще мислим логически. Тия счупените врати започнаха да се появяват от по-рано. Може би, защото аз не знам дали има нива в тази игра, като не, експириенс. Не, мисля, да стигнем до края. What? Монстре, тук имам чуш, че ще има чудовище. А, от бурята. Не, не от бурята, говоря ти заради самата обстановка. Тая врата не се отваря. Може да някой път специално. Не, нищо не се отваря, гледаш ги просто далече. Ето тази се отваря вече. Е, не, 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 тук с циферта, с циферта. Така. А, пак същото нещо. Добре, от тук вече се почва. Чакам тук, да знам, че е безопасно и нататък вече става зле. Чао, оправи се сам. Да изсъкнеш. Мазето е моето... Добре. Чакай. А, диша нещо диша. Горе е чудовището. Ние май по-скоро трябва да му се измъкнем. Може и зад нас да ходи, не знаеш никога. Така е. Десета стая! Напредваме! Напред към 100! Влизай някъде! Въй, това беше тежко. Значи, като почне го чуваме, трябва да се скрие преди да се появи. А, тихо. О, не. О, не, ще ме изкара от това. Око! Изкараме! Нагледай, надолу, надолу, надолу! Дягай обратно! А, няма. Не е зад нас. Не е зад нас, добре сме, добре сме. Чакай, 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 чакай! Бяхме изпуснали една стая, върни се, върни се, имаше една стая да ти изпуснахме. Нагоре, нали? Не. Е, как не? Тази всъщност май. Не. Нагоре? Имаше май нещо. Може и да... Заключено е. Шкаф.
Запалка! Така. Може да я ползваме, може би тя е нещо като фенерче, заместител или не знам. Не мисля, че ще има нещо за попалване. Много малко свети. Това беше чудовището, то мина беше някакво тъмно... Онова, което те уби първия път. Брат, чакай малко. Внимавай да не е това с очите тука. А, то от тука мина, нали? Не, това вече е отворено всичко. Добре. Добре, сам мисля, че 2-3 места ще има такова. Така, давай предмети, и пари. О, виж какъв часовник старт, хубав. Има легло, мога да легнем и да направи сейф, може би. Дали бе? А не да се скрием под него. Жена гадна. Нищо, да. Не знам къде мога да се скрия. Да. Данайската е тука за отварянето. Ключ. Стоиш, можете. Трябва да го намерим. Търси. Е, тука стоиш 100% надолу. Пари, не, пари, пари. Още една врата има. Нещо тропа. Май от тъмната част тропа. Да. Не гледай много натам. А то не беше това с очите. Все пак, а, лепенка. Мога да се превържа. Хилнах малко. А ти видя ли го колко бързо движи това? Ми... Мене ще ми трябва такива хилчета, защото... Нека да съм чисто нов. Спалко ме, ще намерим за дядо монстър. Намери ключа. Добре, браво. Той е бил в първата стая, сериозно. Добре. Събрахме кинти, давай напреде. Да отваряме 12-та стая, нов рекорд. Да, издишай. Издишам. Така, нищо страшно. О, ключ, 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 ключ! Взимам го. Добре, зими, зими, зими. Лепен, пак я взех. Опа. Остер. Нищо ще намерим, аз... Имам... Чакай, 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 чакай. Достатъчно живот, за да издържа още една атака. На колко си, на половината ли? О, над половината съвсем малко. Добре, идвай да отварям. Трябва да светна. Дръж запалката да се... Бягай бе, бягай бе, пича, предете ни! Давай към 15! Или тропаш или той? Не знам, той май! Къд видиш шкаф, влез вътре. Да, знам, малко почивка, нали? О, да. Няма шкафове! Ето само... шкаф. А, добре, така. Казах ти да влезеш. Ей, т***е бе! Имаше джумпскер в шкафа! Ааа! Излизи, излизи. Ох! Малко да си починем. Чакай малко. А, монстре! Бери шкафа! Не, не, не! Това е като вляза в шкафа! Ако се застоим твърде дълго, шкафа ни атакува! Да знаеш! Запалка! Давай! Брат! Бързо! Бързо бе! Аз съм за тебе, ти си светиш, аз не виждам нищо, ако не съм за теб. Шкаф! Вземи нещо! Много са шкафовете! Ключ ли трябва сигурно? Долу не сме ги отварали. Долу най-. А! Монстър е насам! Кликни, кликни! Виж! Тя свети! Бързо! Ами от занимавайте, ще пъсна на тебе, бе! Какви ги говориш, бе? Не виждаш какво стана, бе? Какво, бе? Не, ме, на тебе джумпскерна, бе, мен ме хвана за лицето. А, добре, а нямам повече запалка. Брат, на един живот съм. Буквално, пипнали ме съм мъртъв. Еми... Там ме хвана и ме целуна. А, монстъра нищо не виждам. Няма зъби, между другото. Нямам запалка, умряхме. Това беше. Какво нямаш? Нямам запалка повече, това беше. Еми, айде към смъртта. Къде си, бе? Върнах се да видя залепинки. А, вижда се! Насам! Абе, хилнете, не бе! Шкаф, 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 шкаф! Това ще мине. Ма той ще ме лъншо, не съм мъртъл. Няма! Излизай! Сякаш ме изкарал от шкафа, умирам. Излизай, излизай! Няма да те убие, бе! Спокойно, схванахме муцаката. Дишай! Да, ма ако сте... Не отваряй гардероб. Не отваряй шкаф. Не отваряй. Хил, търсим хил. Стигаме много напред. Мучиш, пак отново. Няма. Няма. Хайде, дайте хилчета, бе.
Какво бе? Ам... Постара! А, назад! Назад! Да не ни трябва да изчакаме? Не мисля. Е, брат, нищо не се вижда. В първата врата виждам, че ще навлезем, давай. А, то се вижда, бе. Аз си мислех, че изобщо не се... Легото виждам, бата, и не съжалявам. Не, бе, не стой, не стой дълго под... Ма то не те... Не, то само ако е около тебе, те изкарва. Не е около тебе, не е ако около тебе. Така, стой. Оба. Търси ме ти хил. Давай насам. Ти виждаш, ама са едва ме двам. Аааа! Нещо! Нещо ми пада ръката! Нещо е го! Ще го бъде дяко! Аааа! Ръката ми ме хвана като бъде нещо! Аааа! Намери хилче, хилнах се. Монстър, умирам! Умирам! Светлина! Зад мене! Уби ме! Ухапа ме! Брат, това е някаква гнусна, като октопод с зъби. Това е като се задържим твърде дълго на тъмно. Добре, значи има някакво чудовище, не е само едно. Много да, добре. Различни видове. Там ами да не е някакъв кръв... от хапа пишката, брат. Чакай малко. Са сигурно ще умра. Трябва съм бърз. Мога ли да се спрете? А, не, умрях! Умрях. Няма. Чакай, аз ще ревавля с 22 секунди. Е, умрях. Напреднахме изключително много и стигнахме до стая 25. Това може би фактически е много шит ден, но... Не ми, първа игра. Добре, определено играта беше наистина интересна и ще се радвам, ако искате да направим втори епизод на нея. Ако е така, знаете. Пръскате тежко лайк бутона, пишете долу в коментарите. Още по-хубаво ще бъде, ако ни дадете и някакви съвети, тъй като в началото идея си нямахме какво случва. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!